Министерство на вътрешните работи започва преговори с протестиращите полицаи. Синдикалните организации на униформените организираха мълчаливи недоволства в редица градове с искане за увеличение на заплатите. Повод за протеста стана изключването на полицията от останалите 34 държавни структури на първа линия в борбата с COVID-19 с увеличени възнаграждения с 30% от 1 август. През миналата седмица вътрешният министър Христо Терзийски покани полицаите на разговор. На фона на това те продължиха с протестите. Демонстрация имаше пред полицейските управления в Благоевград, Сандански и Гоце Делчев. От най-големият полицейски синдикат изразиха надежда, че няма да се стигне до обявения вече национален протест на униформените на 8 ноември.